Здравейте! В това видео ще видим как може да импортираме блокове в FatFarm или да ги създадем ръчно. Първо трябва да отворим фермата, в която желаем да добавим блок или както го наричаме още в FatFarm поле. Следващата стъпка е да изберем бутон "Добавете първото си поле". Зарежда ни се страница, в която имаме няколко възможности за създаване на полета. Първо ще разгледаме опцията чрез качването на файл. За тази цел кликаме върху бутон "Качване на shape файлове", след което просто трябва да намерим съответният файл в нашия компютър и да го изберем. След това той се зарежда в нашата система, натискаме бутон "Към моите полета" и виждаме, че той се е добавил в списъкът с блокове към съответната ферма. Остава само да му добавим някаква култура и да натиснем бутонът "Запази полето". Друг начин за създаване на поле е чрез бутонът "Външна граница". След като изберем този бутон, остава само да се локализираме някъде върху картата, където искаме да създадем поле. Започваме просто да го изчертаваме ръчно, като поставяме по една точка на всяко едно ъгълче на нашия блок. Когато сме готови, особеност е, че трябва да кликнем върху първата точка, която сме създали, за да приключим с изчертаването. След това преминаваме към бутон "Записване на границите", където отново трябва да добавим култура на блока. Слагаме някакво име и натискаме отново "Запази полето". Последният вариант за създаване на поле в FatFarm, който ще разгледаме, е чрез автоматичното му откриване върху картата. Тази опция е много приятна за работа, тъй като единствено трябва да се локализираме върху картата, там където искаме да създадем поле, и когато го открием, кликаме върху него, програмата автоматично го разпознава и след това натискаме отново "Записване на границите", където трябва да добавим някаква култура и име на нашия блок. Това бяха начините за създаване на полета в FatFarm. В следващото ни видео очаквайте да ви покажем как може да редактирате своите полета.